последната среща на 13 април между тези два тима. Пирин загуби в Благоевград с 2 на 5 от Славия. Трябва да отбележим обаче, че в онази среща Пирин бе много близо до това да спечели точката в заключителните секунди на тази среща. В последната минута на редовеното време и в добавеното Пирин инкасира 3 гола. Струва ми на белите. Загубиха и условия за контрадействие пред за топката. Ето го подаването на Хендерсен, удар с глава, който минава страни от вратата. Припомням ви още веднъж, дебютът му за Славия бе именно срещу Лудогорец, но срещу представителният тим на Лудогорец. Поле позатвори си ъгъла Боджич и оттам стана доста по-трудно за централния нападател на Пирин да затрудни вратаря на Славия. Ето че сега възможност за... Звуча сигнал, Конор Хендерсън, удар. О, 1 на 0 за Пирин! Пирин посяга към трите точки и те ще отидат към Благоевград. Това е сигурно великолепно изпълнение на англичани на Конор Хендерсън. Неговия първи гол в българска... Когато Юлиан Попов се разписа, да видим сега изпълнението на Хендерсън. Да, 2 на 2, Фло Боджач. На първата част. Хендерсън към Боджач, 1-1. Хендерсън. Пак отлично подаване на Хендерсън. Застигна до топката в първи момент, след което Манолев и Малинов играха последователно с глава. И въпреки това Пирин продължава да владее. Радослав Кирилов пак зад гърба на Манолев. 1-0. Двама срещу Емен Суда. Тони Тасев е един от тях. Другия беше Панов. Хендерсън. Това ще бъде свободен удар в полза на Пирин, след като Орлин Старокин е извършил нарушение. Бе преодолян тук Орлин Старокин от Радослав Кирилов и го събори на земята. Абсолютен фал. Няма две мнения по въпроса. Конър Хендерсън дали ще центрира или ще се опита да стреля. Въпреки че топката е под ъгъл спрямо вратата на Михаил Иванов, не е изключено да потърси левият ъгъл на вратата на Михаил Иванов Конър Хендерсън. Центрира Конър Хендерсън и това е 1 на 0. Дали е местно от онази победа над Витоша Бистрица да не се разписва, то дойде и гола във вратата на виолетовите. Е, сега в случай, че те ще иска да се тръгнат с пълния комплект. За почивка Зетър, за Пирин, простете, спрямо съперника. Ето сега шанс за домакините, 3 на 2. Илиан Николов. Мих с информация, че Ботев има апетити към Стилян Николов. Суда в центъра, когато са част от ръководните фактори в българското съдейство, които посещават и семинари Международната футболна организация. Кабрал. Сам между защитниците в зелено. Конор Хендерсън в дясно към Ничев. Всъщност това се случи само при загубата от Тетър с 1 на 2. Сега за втори път от началото на сезона в първа лига. Два гола в вратата на Пирин. Намерението на Кабрал бе да потърси на далечните града Белмонт. Нямаше възможност да стигне до топката. Конър Хендерсън.
Това е Димитър Благов. Станислав Костов, Конор Хендерсън. Суда пресече отляво, но пък топката не стигна до него. Това халфа на Пирин трябва да върне назад към централния защитник Сандев. Конор Хендерсън, той търси топката по-назад в своята половина, за да може да играе с нея. Благов. Конор Хендерсън с пета към Суда, много технично. Красив момент за победи в настоящия кръг. Но със сигурност днес няма да е много лесно на Верея, въпреки домакинския фактор. И Митрев го отчете. Каза, че пиринци са доста задружен отбор. И спокойно мога да кажа, каза треньор. Много ласкаво се изказа Хендерсън за Радуканов. Ето сега точно той получава топката. И сега комбинира с Суда, отново Хендерсън. Сподели, че мнозина са се очудили от решението му да дойде в България. Зад гърба на Домовчийски, докато Танев се премести на дясното крило, Антон Огнянов отляво. Хендерсън. Самочувствие. Ничев. Слаев. Суда. Хендерсън. Попев. Димитър Благов. Емен Суда. Подаване. Това, че Емилен Радуканов иска добра, здрава защита. И може би ефектът е постигнат. Разбира се, до края на матча има... Което е вписано преди началото на тази среща с Георги Петков. Та всички в лагера на белите се надяват Емануеле Джерия да изкара тези 90 минути. В противен случай ситуацията за Славия ще се влуши много. Пас към Антирения. Хубаво е това подава на Антирения. Е много позунов. Чудесно изпълнение на Ивайло Димитров. Никакъв шанс за Красимир Костов. Попадение номер 8 за Ивайло Димитров. И първо за него след повече от 5 национални отбор. Затомир Загорчич го съхранява, за да не бъде максимално изтощен в последните 20 минути от двубоя. Да получи малко повече почивка, за да бъде свеж за България. Много мачове се насъбраха на всеки от отборите в първа професионална лига заради сгъста. На Манол Чапов да затваря Ивайло Димитров от силната му страна, отляво. Защото Ивайло Димитров също по подобие на Конър Хендерсън е с много силен ляв крак. Лошо подаване към... Хендерсън. Сандев. Костадинов. Конор Хендерсън. Пак търси Радослав Кирилов.